Защо просто не ме чуеш? Епизод 4. Не, не става въпрос за мен. Нито за някой друг човек. Не е толкова важен въпроса кого да чуеш, а по-скоро какво има да ти каже. Но как изобщо ще се умееш да разбереш, като ежедневно заявяваш, че не желаеш да слушаш? Измори ли се от тази игра на думи? Бързам да ти издам тогава, кой се опитва да го забележиш през цялото това време. Но пред името му ще сложа един хаштаг, че нали е модерно и благодарение на него ще достигне до повече хора, затова нека заедно да се замислим. Вселената? Да, точно така. Вселената. Окей, спирам да си правя на шут, за да ви привлека вниманието. Но, мили хора, не съм го направил на празно. Ще бъда щастлив, ако ви провокирам, дори за момент да си помислите върху това, на къде ви насочва всеки ден тя. Факт е, че всичко, което ни се случва, си има причина. Отговорни сме за всяка дума и действие. Каквото повикало, такова се обадило. Знаете го, нали? Самите ние го приличаме чрез вибрациите, за които вече споменах бегло във втория епизод. Дават ни се само условията, но ние решаваме дали да се възползваме. И благодарение на изборите, които правим, зависи съдбата ни и това дали ще излезем от нея. Думата съдба значи осъждане. Това е робството на човека или още казано карма. Необходимо е първо да спрем да и бъдем длъжници, за да се освободим от нея. Как ли? Чрез любов. Чрез прошка, чрез истината. Оставете миналото да бъде точно такова каквото е минало. И колкото по-рано разберем това, толкова по-малко незгоди и тъги ще ни сполетят. Ще се чувстваме свободни. Очите ни ще са отворени за знаците. Няма да вървим по стария вече път, а самите ние ще сътворим нов и уникален такъв. Вселената ще шепти направо в ухото ни, ако по-често стоим далече от суетата и конформизма на тълпата. Интуицията е нашият вътрешен бог. Нека я слушаме, когато ни говори. Тя знае. Сега разбираш ли, кой се опитва да бъде твой приятел? Но дали ще позволиш? Решаваш ти. Стига вече съм досаждал. Оставям ви да се сближите с... знаеш вече кой.